С този висет ще накажеш всеки голф. Този V10 Apex е направо брутален и се продава в GoBySell. Сега ще ви разкажем малко повече за тротинетката. Имаме два мотора по 1500 вата, 100 коло, но тази тротинетка не е 100 коло и общо правят около 25 кВт. Батерията е 84 волта, 32 ампер часа, с която може да достигнем до 140 км пробег. Спирачките отпред и отзад са ксот, както и лошитата. И най-хубавия апгрейд според мен е от задната опора на опашката. Като цяло тротинетката е доста запазена, личи си, че собственика се е грижил, но имаме един голям минус. Тръбата е сцепена и сега в момента е заварена, но заварката отново се е сцепила, така че по всичко изглежда, че ще трябва да си купите нова тръба, но те не са толкова скъпи. Болта единия е сменен и нямаме степенка, защото така е решил собственика, че му е по-удобно. Ще трябва да я оставяте на земята по този начин. Най-якото е, че от 0 до 100 набираме само за 7 секунди. Този звяр може да го намерите в gobysell.eu. Ако и ти имаш тротинетка, пусни я в GoBySell и ние ще се погрижим да я продадеш. Пиши ни налично и ще дойдем да я направим ревю напълно безплатно.